Ето, имам два ключа. Това е нормалният ключ, с който се пали всеки ден. Ето таблото, няма грешки, няма нищо. Това пали. Грешка не е светла. Ще се види, че всичко е както трябва. Волана слезе надолу и се стои долу. Както по принцип трябва да бъде. Сега гасим колата с този ключ и слагаме другия ключ. В момента, в който волана тръгва надолу, повечето път се качва нагоре. Сега този път запали, нямаше проблем. Странно. Пак се свети, грешка няма. Ще правя това на втора път. Пък сега няма да направим. Няма проблем. Оп, сега вече виждате. Предния път не запали, ще правим нов опит. И сега няма проблем. Както стои. Това се пали, няма проблем. Това се заключва, включва. Ето, сега волана тръгна нагоре да се качва, в момента не разпознава ключа. Пробваме пак. Ето, ключа не го разпознава, когато не иска да запали. Ето, колата не пали. Пак. Не. Отново. Запали, грешки за сега няма. Интересно, аз очаквам грешки да даде, но за сега няма. Принципно дава. Има пъти, в които дава. Ето я. Ето ги. Грешките светнаха след 10-то палене, или там няма значение. От време на време го прави, ABS също свети. Грешките се показаха. Същия начин, както е и въпросната друга кола. Ново палене, отново проблем няма. Точно както се случва в другата, само дето там включва и аварийния режим на кутията. Тук не. Това е общо дето, сега ще направим диагностика да им какво ще покаже.